Здравейте всички, които в този момент сте на моя канал и гледате това видео, което е посветено на едно доста често срещано явление в астрологията – стелиумите, т.е. струпването на планети в съвпад помежду си в определени домове от астрологичната карта. Благодаря на човека, който ми подаде идеята за този клип и да започна с разглеждането на темата. Какво означава струпването на планети някъде в съвпад? Представете си, че сте се събрали трима и повече човека на една маса. Всеки от вас има своята външност, характер, интереси и преживявания. Изразява себе си по определен начин и използва типични изразни средства. Излъчва своя собствена енергия и влияе с нея върху останалите. Всеки от вашите събеседници, приятели или познати ви оказват въздействие точно с тази си енергия. И един харесвате повече, а друг не толкова. Единият е по-чувствителен и емоционален, другият по-въздържан и разумен, а третият е душата на компанията със свободния начин на изразяване и поведение. Четвъртият пък може да е сприхав и да се опитва постоянно да налага мнението си, да командва всички вас. И ето ви заедно. Разговаряте помежду си и напасвате енергиите си. Или работите в екип. Няма значение. В такъв момент вие сте едно цяло, макар и запазвайки своята индивидуалност. Между вас всички съществува съвпад в определено направление според идеята и сферата, която ви е събрала. А сега си представете, че тези хора, с които общувате, са различните планети, събрани заедно с някаква цел. И целта им е да ви научат как да съвместявате техните различия така, че да ви бъдат полезни. Да общувате пълноценно помежду си и да извлечете полза от съвместното си партньорство. И така тези планети ви дават от своите качества и енергии и вие искате или не сте под тяхното влияние. Мисля, че с този пример успях да обясня как се проявява въздействието на стелиума. И ако познавате характеристиките на всяка планета, ще ви е много лесно да си представите как ще ви се отрази тяхното общо събиране на едно място в наталната ви карта. А единствената трудност пред вас ще е да визуализирате компилацията от техните индивидуалности. По един начин ще изглежда стелиум от Слънце, Венера и Юпитер. А по съвсем различен начин ще се прояви този между Слънце, Уран и Сатурн. Комбинациите са много, понякога противоречащи на пръв поглед, но никога случайни. За да ги имате в своята рождена карта, значи сте сключили договор с Вселената да поемете това предизвикателство. А къде ще се изяви то? Ще разберете по астрологичния дом, в който се намира вашият стелиум. В първия дом той ще ви засегне пряко като личност. Ще влияе върху характера ви, който със сигурност няма да е от леките, тъй като всяка от планетите ще ви тласка да проявявате нейните черти в поведението си. Това понякога става благодатна почва за възникването на вътрешни конфликти, тъй като изненадвате сами себе си с разнообразните си реакции. А какво пък да говорим за хората около вас? Във втория дом влиянието на стелиума ще засегне финансовото ви състояние и боравенето ви с материалните неща, имотното ви положение и начините на прехрана, отношението ви въобще към парите. А в третия дом един стелиум ще въздейства върху ума ви, способностите ви за усвояване на знания, върху отношенията ви с братя, сестри, с близки роднини, върху комуникациите ви и пътуванията ви на кратки разстояния. И така нататък, и така нататък. Повече информация по въпроса за отделните астрологични домове можете да получите от видеото ми «Що е то домова система в астрологията» и какво означава всеки един дом в астрологичната карта, които ще видите в прозорчето горе на това същото мое видео. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се да ви е било изключително интересно
и да сте си обяснили за себе си вашият стелиум като разположение в астрологичните домове на наталната ви карта. Желая ви успехи и сбъдване на всички желания!